Приятели и колеги, най-вече тези, които викат цигани майстори да им правят някакъв ремонт или да им строят. Този клип най-вече е за тези хора, за да знаят всички, когато извикате циганин да строи и да ви прави ремонт. Трябва да знаете, че този човек нито е майстор, нито се е учил някъде, нито има диплома, нито има някакви технически знания за това, което прави. И сега ще ви снимам една малка част от една къща, която са я правили цигани и са зидали и абсолютно всичко са правили. И после ние, които знаем какво трябва да се направи, какви ядове имаме заради това, че някой е решил да строи с цигани и по принцип аз направих грешка, че се заех с този обект, а трябваше да го оставя, да си извика пак цигани да му го оправят. Да видим как щяха да го оправят. Така, сега ще ви покажа една малка част, защото вече голямата част от къщата съм я измазал. Но искам да видите за каква зидария става въпрос и за какви отклонения на стени и на трегери. И моля ви, хора, не взимайте цигани, които не знаят какво правят, да ви строят къщите. Ето, сега ще видите нагледно какво се получава, когато циганин ви строи къща. Да. Ето. Вижте сега за какво става въпрос. Така, първо вижте зидарията. Значи тук са някакви свободни съчинения, нали, с тези тухли. Искам да видите нагоре. Ето какво представлява зидария, която е зидана от хора, които нямат на представа изобщо какво правят. Ето. Така. Тук аз съм започнал да правя майките, но искам да видите, не знам дали виждате, ето тази майка тук горе, на върха е почти на нула. Обаче искам да видите какви пълнежи се правят долу. Значи, ето какъв пълнеж е долу. По-фрапиращото, което е тази врата. Ето тази врата. И сега ето какво се случва. Горе, за да скрием тези кабели, майката е почти наравно с кабелите. Това е горе на тавана. Така, забележете, господа, какво се случва в долния край на вратата. Забележете за каква разлика става въпрос. Ето това е работата, свършена от цигани, и сега това нещо аз трябва да го оправям. Така, тук тази стена по същия начин искам да видите за каква зидария. Значи първо, тук между тухлите няма никакъв материал. Ето, то се вижда. Там също трябва да има материал, когато се зида. Ето какви отвори има. Мога направо да си вкарам пръстите вътре. Тук какво се случва? Тук просто беше дупка. Трябваше да слагаме нещо да го запълним и сме го запълнили с пяна. Ето. Защото това се минаваше от едната стая, другата стая и като цяло къщата беше
нали, цялата е в такъв вид. Нали, вече я поуправихме след мазилката. Нали? След мазилката вече се получават нещата и тавана вече като е понаправен. Прозорците няма да ви казвам какъв ужас бяха. Нали, преди да ги обърнем. Така. Но исках да видите това, да се знае. Ето. Това, което просто не знам как и кой може да го направи, освен циганен, неграмотен. Абсолютно навсякъде къщата беше в това състояние. Ето тази врата. Тази врата беше абсолютно по същия начин.